Voice на живо от Team Boom Fest. Здравейте, аз съм Мари Никола. Вие гледате телевизия The Voice на живо от Team Boom Fest. Току-що от сцената слезе при мен Атанас Колев, който направи своя саундчек. Здравей, как си, как се чувстваш? Ами, спи ми се, гладен съм. Не е добре работа. Добре, надявам се за до вечера да си отпочинеш и да заредиш публиката на Бургас с супер много енергия. Надявам се, аз с Бургас имам специална връзка. Никой тук не подозира и не знае какво става между мен и Бургас. До вечера ще видите магия. Аз имам някаква идея, но... Така ли имаш? Да. Добре. Не им казвай, ще видят после. Няма да им казвам. Ами, хайде тогава да приканиш всички, които са в Бургас и околието, да дойдат и да се забавляваме заедно до вечера. Приканвам всички, които са в Бургас и околието. Ако имате време, ако имате пари за гориво, заповядайте. Не е нищо, кой знае какво, ама е приятно, ако искате. Добре, ако искате да видите Атанас Колев, да пеете и да се забавлявате, заповядайте. Морска гара, Бургас. The Voice на живо от Team Boom Fest.